Здравейте, аз съм Тънът 56 и днес снимам клипче пак за сервера и какви промени има. Там. Сега. Лапките има много. Вече са лапките много. Такова е, ако го легендари, това го имаше. Всеки ден от 12 на 7 часа има евент. Да, това е новото. Тук влиянам силните. Тук е Авказон. Това трябва да е замъка на сервера. Или само сервер. Само никома си говорил. Тук направим Авказон 2. Да, това са Авказони. И вижте какво ще Авказон 2. Ето, това е да сега, лайк, баскетбол, той и чан, знаете, евент няма, евент, той е нов, днес го направихме с White Noise, ето тук, ето, вижте, това е печелка, че има горе. Тук те се дърят и той идва тук и отдолу те си целят. Да. Сега. Фри има Work, Jump, знаете, Макдоналдс. Да. Нещо не става. Доналдс. Макдоналдс. Да, точно отвън. Загледайте в Макдоналдс. Върши Макдоналдс. Никой, партнер. Собственичка. Да, това е Макдоналдс. Това е къщата и това е басейна и това... На първи път виждам спа. Това е спа хотел. Да пуснеш на графката Light Maximum. Вау. Да, това е готино. Аз не че е готино. Да. Сега много лапове. Парцели, знаете ги, парзалка. Има много парзалка, като малко пече. Ето да слизам. Пимпи. Това пипи фест. Не е много готин. Но искам да направя готин. Това може да види някой, но не се обиждайте. Тъпичък има. Да, това е... Аз съм направил този. Тук даваш напред. Скачаш надолу. Не да бъдеш това. Да, тук има фриок. Има също фрило. Ще едно, не знам, не помня. Това Shop 2. Да, Shop 2 беше изгрифан, но всички го оправиха. Трябва да си правят един на тях. Web Survivor е просто оцеляване. Останало тук, бе. Вау.
трябваше за... Вижте се тук. Тук има за Survivor. Ето, за Survivor. Survivor. Ето. Виждате ли? За това. Но тук има само двама човека също сервера, да. И часовника направихме една друга екстра. О, някой махна пълното. Ужас. Че имаше пъма. PM. Да. Знаете всичко, ще бива тук. И накрая тук. И това беше всичко. Мен от бех. Танът 56, абонирайте се на мен и чао!